гледате Туризъм БГ. Днес отново сме в района на Севлиево, за да ви покажем още. Останете с нас! Гушен между спортната зала Дан Колов и моста над река Русица. На 5 минути пеш от центъра на града. Парк Боровата гора. А не знаем, че след освобождението нямаме специалисти във всички области и ползваме предимно чехи, австрийци, германци, италианци като специалисти след освобождението на България. И тук в Севлиево имало един така дошъл на работа чех, който се е казвал Пфистер. Той е бил така добър агроном и решил да направи едни от първите паркове. И този всъщност, който сега е малък, но тогава е бил по-голям. Е от първите паркове някога на Съюз след освобождението, за цял тези борови още тогава. Те са доста така възрастни вече и доста повредяха, защото някои престаряха и изсъхнаха. И този парк се нарича Боровата горичка. Детски площадки и съоръжения, водни атракции. Единственият парк, изграден на мястото на стари казарми. Знаменитите севлиевски казарми са построени през 1892 и използвани до 2000-та година. Предстои изграждането на военен музей, спортен комплекс с игрища, екстремна велоалея. Предлагаме ви разходка по екопатека Витата стена. За целта трябва да стигнете до село Яворец, на 10 км от Севлиево по пътя за Габрово. Пътеката е с дължина 22 км и свързва селата Яворец и Влайчовци.
началото пътеката е асфалтов път и след като се изкачите над село Яворец до ловната хижа, пътят се превръща в горска пътека. Тя описва широк завой, който обхожда скалния венец на витата стена и се насочва на изток. Стига се до бялата вода, където са оформени чешмай кът за отдих. Трасето следва билото на карстовото плато Стражата, минава край село Здравковец и езерото Беляковец. Има поставени беседка и маси с пейки. Пътеката продължава към село Влайчевци. След селото се достига до манеж за езда с изградени съоръжения. Коне могат да се наемат от село Живко. Екопътека Витата стена е със средна трудност. Не е нужно да изминавате цялото разстояние. Ние ще променим маршрута и ще стигнем само до острия връх на платото Стражата. Наоколо няма вода, задължително носете със себе си. Съветваме ви да направите този преход с местен водач. Върви се през красива дъбова гора. В голямата си част теренът е сравнително стръмен. Следвате маркировката с две бели и една червена линии. Подножието на скалният венец Витата стена, пътеката се стеснява и следва релефа му. Идва кратко, но стръмно изкачване по каменист участък. Време е за кратка почивка. И тук, където пише Здравковец, погледнете табелата. Здравковец е там. Значи това е един триъгълник. Но и тая джунгла, тя нас не на интересува, пак който влиза и тук в мъгла, не мога го намери. И заради той не го разработваме. И това е само за ловците. Но Здравковец е там, както и езерото, пещерите от тук, но тук вече не трябва 2-3 часа до там и още толкова на връщане. Но хубавото, Витата стена е тук. Сега наляво, още 500 метра някъде. Лошото мина. Трудното, не лошото. Аз не виждам нищо лошо. Ще ли са облагородени? Не са облагородени. В едната има прилепи, а в другата се влиза лежиском. Те са някъде около 50 метра дълги, но вътре си има много добри карстови образования и малки сталактити, сталагмити. Mm-hmm. Няма сталактони, където да са се свързали. Има и други пещери, които са подводни, но те не са за масовия турист. Душево,
и най-в дясно се вижда даже и връх Вежен, билото на Стара планина. В другия край виждахме Амбарица. Тук е било стратегическо място още от древността. В пещерите на скалния венец са открити съдове и предмети от кост, които са служили на първобитните хора. В периода 2-4 век римляните издигат голямо укрепление, което се превръща в охранителен пункт на пътя, идващ от Дунав. Как е като каменен зид. Ето тук продължават нататък останките. Както казват, кръстната стена е да защити набезите от север. Да защити Римската империя. Но само това за сега. Други разкопки не са правени, копаят само и маняри. Виждат се много дупки, както и покрай които мине. Тоест ти смяташ, че това е римска? Да, да, така пишат и археолозите. По нареждане на римския император е изградена крепостна стена, а пък след това вече средновековно византийско феодално селище от втората българска държава, от тук нататък. А траките? Траките само пак също като укрепление. Като укрепление. Те са били от 2 до 4 век. От 2 до 6 век до тогава са били. След това няма исторически данни. А някаква укрепена? Не, не. Няма. Няма. Светилище? Не, няма светилище. И това е което може да се счита, че е някаква останка от преди новата ера даже. Лапото стражата се намира в среден предбалкан между Севлиевското поле на югозапад и Дряновска река на югоизток. Стражата е най-голямото карстово плато, разположено между Севлиево, Дряново и Габрово. По билото на платото и в подножията му са разположени 20-тина малки селца и махали. На запад завършва със скалния венец Витата стена. Алея на дарителите. Алеята се намира между две дарени сгради. Табла разказват за дарителите на Севлиево. Точно срещу алеята се намира старата сграда на Първо основно училище Христо Ботев. Тук вече се намират туристическия център на града, музея на образованието и музея на съвременното изкуство. Thank you.
Крепостта Хоталич е една от най-посещаваните забележителности в района на Севлиево. Разположена на 7 км от центъра на града, тя е предшественик на днешния град. През лятото на 1871 година Феликс Канец пише: в град Севлиево нищо не се знае за старинни находки. При все това Севлиево представлява стратегическо място. Това ме кара да мисля, че доказателства в тази насока ще се открият. И е бил прав. Намираме се на най-високата точка на средновековния град Хоталич. Това е жилищно-отбранителната болярска кула, която всъщност е не само най-високата, но и последната отбранителна точка на този голям някогашен средновековен град. Всъщност един от най-големите градове в някогашна средновековна България. Възникнал през 5-6 век като военно укрепление. В края на 10 век, вече върху основите на по-ранното византийско селище, се утвърждава като укрепително съоръжение. Мощната крепост е отбранявала проломът на река Русица от нападения на варварски племена от север и византийски войски от юг. Високи и здрави крепостни стени с кули с 5 порти са обграждали площ от около 15 декара, където населението на града се укривало при опасност. Крепостта Хоталич е сред най-големите по площ средновековни градове в България, извън столиците Плиска, Преслав и Търново. Това е вътрешна порта. Вътрешна. Виж до къде е автентична зидарията. Виждаш ли Хорасана? Той се вижда. Той е автентичният. От тук нагоре сме надградили малко, за да запазим автентичната. Хорасана е автентичната част от зида. Тази крепостна порта, вътрешната да наричаме още западна порта, всъщност представлява проход под една голяма отбранителна кула. Тя е била, както виждате, с почти квадратна планировка кула на много етажи и това всъщност е проход под кулата. Тя е била на няколко етажа. Тук все още е запазена част от основата на стълбището, което е водило горе за крепостната бойна пътека, наречена Куртина, на северната крепостна стена. Тук в тази част това е било вход, това е караулното помещение, в което са живяли войниците, които са охранявали тази порта, тази кула. Тук е имало дървена стълба надолу за този проход и дървена стълба нагоре за горните етажи на крепостта, за да могат бързо да се придвижват нагоре и надолу по етажите. И тук има едно много интересно по-късно съоръжение, е това полукръглото, което не е типично. Това е правено много по-късно, вероятно малко преди превземането на крепостта, за да стесни прохода под кулата, да затрудни, ако разбият портата, изведнъж застава срещу това отбранително съоръжение и се появяват само два тесни прохода, на които вече по-лесно могат да бъдат отбранявани. Самия Хоталич е състоял от две основни части. Това е крепостта тук на върха, на където ние се намираме в момента. На площ от около 15 декара. Тук в тази крепост сме разкрили до сега стотици метри крепостни стени, отбранителни кули, 5 крепостни порти, болярската църква, болярското жилище. А в подножието, около крепостта, се намира така наречения външен град или подградието, който е на площ около 45 декара. В него до сега сме разкрили 90 каменни постройки, десетки метри укрепителни зидове, включително и радиални крепостни стени, които разделят подградието външния град на 5 квартала, условно казано. Разкрили сме там още 3 църкви и, разбира се, безброй много движими културни ценности, т.е. различни предмети от бита и от живота на градското население в средновековния град.
Изключително голямо значение е имал този град Хоталич по време на Второто българско царство, т.е. 12-14 век, когато столицата е царев град Търнов и точно именно Хоталич е охранявал столицата от запад. Няма друг град между Търново и Хоталич. По-назапад вече е Мелта, сегашния град Ловеч. Това място е оценено като стратегическо още от стратезите на Източно-Римската империя Византия, които са направили първоначално тук една значително по-малко от тази крепост. Тя е била предимно с охранни функции, тъй като през тук минава един важен римски път от северната част тук на Дунавската равнина, от Нове Свищов през Никополиса Тиструм и тук покрай долината на Русица през Централна Стара планина, през някогашния Русалийския сега Мара Гидишки проход за Южна България. По-късно вече през 10 век българите отново преоценяват това стратегическо място и правят този вече голям белокаменен град, известен с името Хотел. Това е най-старото му название, което се среща в един средновековен каменен надпис от средата на 13 век. След това, разбира се, името на този град е претърпяло различни промени. Срещаме по-късно като Хотелец. И вече най-накрая в османски документи, след завладяването, като Кааза, т.е. Нахия област, Хоталич. И сега е по-популярен като средновековния град Хоталич. Вероятно фактът, че крепостта се е намирала между два от най-оживените средновековни центрове Ловеч и Търново, благоприятства развитието на нейния обществен и икономически живот. По време на Втората българска държава, територията на Севлиевския край е неразделна част от столицата Търново, опасана с верига от малки и големи крепости, охраняващи пътищата под долините на реките към старопланинските проходи. Името на града е открито само в един писмен извор. Съгради този храм Гено от Хотел и Петър Търнов лято 67. Това е панорамата Хоталич, от Хоталич, за която ви говорих, пред която се вижда цялото Севлиевско поле. Точно тук е вървяла южната крепостна стена, ето скалния венец, зъбелите. То тя е вървяла конфигурацията точно по скалния венец, е вървяла някога и крепостта. За съжаление, тя сега е обрушена след векове. Но тук са наблюдавали цялото Севлиевско поле. Виждате перфектна гледка към Централна Стара планина, най-високите върхове, връх Ботев, Дюшчал. Вижда се, от тук се вижда Мара Гидик, Триглав. И разбира се, съвременния град Севлиево. Както му казваме, тук е мост през вековете от средновековния към съвременния град. Отначало наименуван Хотел, старинно славянско име, а по-късно в турските административни документи вписан като Хоталич. Предполага се, че когато турците завземат Северна България, разрушават крепостта Хоталич и прогонват населението. Заселват се в долния Хоталич, на левия бряг на река Русица и го наричат Серви, Селви, за да стигне до нас като Севлиево. През 1994 година на археологическия обект е даден статут на паметник на културата с национално значение. Това беше Туризъм БГ. През вековете районът на Севлиево винаги е бил богат на живот. Историята на този район започва с крепостта Хоталич и не свършва с шумните състезания по мотокрос. Създайте вашата история. Следвайте ни във Facebook и Instagram.